отворил като собственик на Audi Q7. Какви са неговите предимства и недостатъци? Гледай и ще разбереш. Повечето хора си мислят, че това е кола само за градски условия. Нищо подобно. Истината е различна. Това е кола, която е подходяща както за градски, така и за извънградски условия. В града може да го използвате като силен автомобил и същевременно да излезете с него на в планината с любим човек. Дойде време да си говорим и за частта, която интересува мъжете, а именно техническата характеристика на автомобила, защото ние жените обичаме да се возим и да шофираме. Този SUV разполага с 3-литров дизелов двигател, 245 коня и скорост на кутия от типа Tiptron. А всъщност тази конфигурация достатъчна ли? Да, тази конфигурация е напълно достатъчна за постигане на максимален комфорт в града, както и на необходимото ускорение по време на пътуване. Добре, разбрахме, че всъщност този автомобил е много готин, ако ни представя в градски условия и създава впечатление в другите. Обаче какво се случва, ако всъщност решим да го използваме на третостепенни пътища и, например, решим да излезем в планината? Функционален ли е наистина той или по-скоро е за градски условия? Този екземпляр е оборудван с off-road пакет, който включва в себе си удобните рамове, красивите вежди, 21 цолови джанти, също така и въздушно окачване, което ни помага за постигане на необходимата височина на автомобила, която ни е нужна в извънградски условия. Този автомобил разполага с огромен багажник, знаем, за нас жените е важно, тръгвайки на път, да можем да поберем няколкото гардероба, с които разполагаме, а за вас, мъжете, е важно да може да задоволите нашите нужди с цел избягване на познатите скандални ситуации на всеки един от нас. Ако пък решите да тръгнете по-голяма компания на път, този автомобил разполага с допълнителен ред седалки. Както знаем, повечето от нас жените не са шофьори, затова започваме от пасажерското място. Ние се возим на това място по време на път, за да даваме хубава енергия на мъжа до себе си. Нека видим как ще се чувствам аз сега на това място. Тук имам приятен на допир кожен S-Line салон. Опора, която се грижи за краката да са ми изправени. Много често ми се случва след дълго пътуване, слизайки от колата, да се чувствам изморена. Затова хората са измислили тези екстри. Тук имам ломбална опора, която се грижи на гръбчето ми да се чувства комфортно по време на път. И ел седалка, която мога да настроя според моите желания. Тук имам и охлаждаща жабка, която да се грижи за изстудяване на напитките ми в летните дни. Имам и възможност за изключване на пасажерския ербег, когато возя детето си отпред на предната седалка в детско столче. Имам и порт, в който мога да включа телефона си с цел слушане на музика или iPod. Аз много обичам да знам как изглеждам. Ето тук в Сенника имам супер готино осветено огледало, което ми дава възможност да се гримирам или просто да видя как изглеждам. Тук забелязвам елемент от стила пиано лак, който аз много харесвам. Разбира се, този елемент може да видим в целия интериор на автомобила, както и знака Quattro, който е символ за най-добрата 4x4 система в света. Много често, когато пътуваме, стигаме до добре познатата ситуация на всички, а именно на мъжете винаги им е топло, а на жените студено. Затова аз много харесвам една от екстрите на този автомобил, а именно двузоновия климатроник, чиято функция ми дава възможността да настроя температурата според моите желания. А сега е време да видя как ще се чувствам докато шофирам.
Първото нещо, което ми прави впечатление, е приятния на допир волан. Второто нещо, което забелязвам, е изключително интуитивното разположение на елементите, което буквално е на половин ръка разстояние и на нивото на очите ми. Следващото нещо, което забелязвам, е централната конзола, която включва в себе си елементи за управление на мултимедията. Тук имам и място за включване на зарядно устройство за телефона ми. Ако пък съм пушач, имам пепелник. Но нека обърнем малко повече внимание на мултимедията. В централната мултимедия имаме елементи не само на радио, но и елементи от техническата част на автомобила, която ме улеснява като водач. Нека ги разгледаме по-отделно. Имаме Audi Connect, Car, която включва в себе си цялата информация за автомобила, която ме интересува, телефон, функция, която дава възможност да свържа смартфона си с автомобила, навигация, която включва в себе си актуални карти, медия, радио и настройка на тона. Този екземпляр разполага с аудиосистема от типа Bose, система от най-висок клас, която няма нищо общо с обикновената система. Можем да слушаме любимите си хитове по радиото. А добре де, какво правим, ако не намерим това, което търсим по радиото? Имаме слот с SD карти, на които предварително сме свалили музика или клипове. Ако пък не искаме да слушаме музика, имаме опция за гледане на телевизия. Вау, това не го очаквах. Следващото нещо, което забелязвам, е, че мога да се регулирам както височината, така и дълбочината на волана. Следващото нещо, което ме освобождава от излишни мисли, е положението на бутона за фаровете Auto, което означава, че имам автоматично изключване и включване на фаровете ми. Следващото нещо, което забелязвам, са огромните огледала, които ми помагат в заобикалящия ме трафик и имат функцията да се прибират, което ме улеснява при преминаването в тесни улици. В допълнение е огледалото за задно виждане с автоматично затъмнение, което ми помага да се ориентирам и да не бъда заслепена от автомобила зад мен. За предстоящите зимни дни имам и подгрев на седалката. Следващия асистент, който ми помага, е Cruise Control, който поддържа желаната от мен скорост и позволява на крачето ми да не се изморява. Много е досадно, когато се скрие слънцето, да няма къде да си прибереш очилата или да падат постоянно по завоите, затова се радвам, че хората са измислили тук място за съхранението им. Нещото, което може би най-много ми харесва в този автомобил, е панорамният таван, защото създава усещането, че едновременно си в автомобила и навън. Можеш да гледаш небето, звездите и да мечтаеш. Возейки се отзад, като една сравнително висока дама, имам пространство и усещане за комфортно пътуване, както и разстояние една педя от главата до тавана. Също така имам и гледка от панорамния таван на задния ред. Сега предстои зимния сезон, предполагам трябва да си закупим за тази джипка зимни гуми. Автомобилът е оборудван не само с зимни гуми, но и с лети джанти, на които са монтирани съответно зимните гуми. За какво трябва да се притеснява човек, взимайки този автомобил от чисто техническа гледна точка? Автомобила е бил на поддръжка при нас в DAS Auto. Едно от нещата от техническа гледна точка, за което се притесняват хората, това са веригите. Веригите на този екземпляр са сменени скоро със същите такива оригинални. Какво значи, че автомобилът е поддържан правилно? За автомобила не са пестени средства, като всички части са сменени на посочените интервали от производителя. Този автомобил има ли гаранция? Да, този автомобил е с гаранция към DAS Auto Service. А какъв е интервалът на гаранцията? 6 месеца или 10 000 км, в зависимост от това, кое първо настъпи. Какво включва тази гаранция? Това като гаранцията на производителя ли е или нещо друго, типично по-български? Гаранцията включва в себе си основните агрегати, като двигател и скоростна кутия и всички модули на автомобила. Тази кола продава ли се? Да, разбира се, тази кола се продава, като цената е 44 900 лева.
всъщност е сума, която ще затрудни бюджета ми, ако трябва да я извада на куп. Има ли възможност за лизинг? Да, разбира се. Тази прекрасна чистилница може да бъде наша само за 498 лева на месец. Спорно, в това видео видяхме, че този автомобил има изключително много плюсове. Какви обаче са неговите минуси? Може би един от най-големите минуси на този автомобил са реалните километри. Защо? Защото погрешно е схващането на пазара за търсене на коли, че автомобила трябва да е на около 100 000 км, ако е на тези километри, означава, че километража му е бил върнат. Затова този апетитен автомобил е подходящ за определен тесен кръг от хора, които търсят автомобил на реални километри. Какъв е плюсът да вземем автомобил, който е дори на малко повече километри, но те да бъдат реални? Плюсът на този прекрасен екземпляр е, че добре познатите на всички проблеми са отстранени и са били грижа на предишния собственик. В заключение мога да кажа, че този автомобил е подходящ за хора, които търсят добре поддържан автомобил на реални километри и с гаранция. Ако ти си този човек, огледай се за линка към обявата отгоре или отдолу.